добро утро. Сега станах. Часът е 9:25. Мама глади дрехите, ръклите и всичко. Сега си измисля прическа. Как да го направи? И в 3 и в 2:30-3 часа трябва да сме готови. Чакаме. Трябва да се измия зъбите и всичко. Вие може да се абонирате. О, мамче. Моите рокли е изгладена ли? Сега ще го падна 300 пътя. Вече не се изсъхнали. Батко си дойде. Батко ми с аутито. Сега искам да измисля някакъв рап. Батко ми с аутито. Комите правди. Ами някакъв рап трябва да измисля, бе. Първо. Сега само ще се срещаме. Где ли ти събудила? Че аз си станах сама. О, вас са събудили. Тя затова няма настроение. Абе, брат, сега... О, не. Ай, моите трети майка, от тях пробвам да мога да... Какво правиш, ма бошка пак? Сестра ми, ма издирви. Вика ми, че съм си говорила сама. Абе, брат, ти професорка не си била. Айде изчезвай, че не искам ти говоря. Ай, мака се, сега ти изчезвай. О, не, чакай малко. Ми, четката, айде да няма. Айде. Казах, че айде. Часът е 10:64, не говорим под мамче. Вълчето ми. И сега ще лакираме, защото вчерашния лак беше ужасен. Аз между другото ядох. Там. Сега ще изчакам да изсъхне, защото знам какво ще стане. Просто знам. И отивам да взима сушара. Тук пари, започва да пари. Да много яко. Като не се чака. Имаш сушара и давай. Номер 121. Далее. Айде се лакирам. 1, 2, 3,
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Готови са ногтите. Пау! Между другото, пероната вече излезна от роклята ми, защото беше маничко лигиосетна. Кажете сега, с цепната вежда ли е по-красива или без цепната вежда? Како знаеш кога се сети какво можеш да направиш? Може просто да се обръснеш двете вежди. Да се ги рисувам. Да, точно. Шот, спили хайт, Но не знаеш, че в момента не те снимам. Внимавай с очите, бошке. Я ще имам. Бе, тя как ще го направи тази чика? Не аз. Да внимавам, че да внимавам. Аз да нямам кашкаварни ръце. Бе, колко е часа? Айде ти! Мам, колко е часа? Часа. Како, мам? Како, ма? Питай, ма имам ли клишка? Шофьорска клишка. Питай ли? Ай, како? Да? Добре. Хляб нямам, тъй. Никакъв. Като ви каже, имате ли шофьорска книжка, ще кажете. Не ми едно парче сирника. Да, имам за... как беше? Да, имам за колелото. За да го събудиме. И сега ще я събудиме. 1, 2. Како? Ай, ставай. Ай, защото е 1 часа. Айде 1 часа е. Ще бе. Хубаво съм те събудила. 1, 2. Какво викаш му сестрата? Мамо ми се спи. Защо му събуди в 9? Пък ти му се спи. Много ми се спи. Ама като знам, че в 3:30 трябва да спи готова и да тръпти бе. Направо се е заобиради. Чакай малко бе. Сега часа е 11:38. Имам някакви часове. Но... Между другото, лъкът на ногтите ми и на ръцете ми съвпадат. Да бе, то нали са едни същи. Браках ви. Оле. Е така. Ще пръскаме с мъжкия парфюм на как. Чай, момиче. Но, мъжките парфюми. На първо място. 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 Писна да почувате. На първо място, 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 на първо място. Добре, ай, чао. Започна да ме изправя. Аз се рисах. Мама ще ми изглади това сафари. Ръките си суши. Кой да прави на бочка в косата? Не. Амо... Виж какво... Ами аз съм за тебе го взимах, но на мен не взех. Нямате ли някакъв друг лак? Какъвто да е?
Да имам, къде са ли си? Нали твоите Аз вече последно мълчи не съм си правила. Нали прибрала вече, като се скарахме? Не, така е добре. Как? Е, така и ще сложа тук панджела. Дали? Спри са! Той ще го вържи на една страна. Ето ми каза, че бъдеш Може гадно. ти ще той гледа да се пръскаш. Как ще мирише гадно това лак? Кое? Мирише перфектно, бе. Оле, Да си души ефтиния лак. какво това нещо тук? Стой, тут тъпата ти коса. Бошки, изправи са! Стой, бро, защото сега ще покажа. Маленетка е много хубава. Дай гледай да видим. Вие само казват, че е много хубаво, ама не давате да го виждаме. Махни го. Що? Моля се. Това съм. Това съм. Мамо? Ето сега е 12 дни, да ти кажа. Ето аз по принцип ще да съм готова по-раничко, ма тя Бошка лепна се. Ми остана около 2. Чакай. Сега е 12 часа. Остана 3 часа. 3 часа. Аз ще мога да си изгледам някаква приказка около 1 час. Намерих си една приказка. На 1 час или няколко минути. Ще си я изгледам. И ще чопя тук семки. Като си облича, ще се върнем. Добре, готово е. В момента те се оправят. Аз вече съм си готова. Ще се напускам с малко парфюмче. Чето. Само да не се олепам уроклята. Много. Отново да не олепам. Готово. Така. Мама взе някои неща за... Оле, тук има копки. Абе, вие защо не сте? Буквално има Blackpink. Буквално има Blackpink. Така, Лиса, Жени, не мога просто го изговоря на български. Лиса, Жени, такова. Оле, просто има Blackpink. Ето вижте. Две розови, две черни. Буквално. Blackpink, Гъби се. Като цяло. Там още се оправят. Аз съм си готова. Жълто. Какво на мен сега? Буквално има две черни, две розови, като Blackpink. Буквално на четирите момичета. Една копка. Защо не сте казали, че има копки, нещо такова? Защо не сте казали, че имам такива копки? Братовчет. Ето ми затваря!
Вчетка ми се купи една рокля, блестяща. 4-ти клас. Вау! Тя е голяма. Обаче, в крайна сметка се оказа, че на нас роклята и е малка. В момента не знам какво ще облича. Чакай си да затворя прозорците. Оф. Да се случва. Други не мога да котките чак горе. Нещо, което разбрах, е, че тук става място, когато варя. Ето. Вижте. Така. Между другото, прическата ми се развали, но малко по-късно ще ми го правят отново. Така се нацапа. И то много гадно. Няколко не го набия, аз ще... Карат за един молив. За един молив. Вие какво стана с бузата й? Не мислете за молива. Какво? Виж, не да видиш да не се изцапаш. Много яка, мамо. Сега младен се обича. Чеш малко. Като се наговориш, ще кажеш нещо. Завърти се. Пу, кокошките нас. Како? Добро, кърчи, И аз исках точно така. Виж косата ми в какво положение. Маба, стар бе! Искаш да го пръскаме с лак? Пръскаме с трибидалак, с пудри, с още едно нещо. Да го пръскаме ли с лак? Како? Пу, кокошките насират. Фотографката снима тук момичето. О, фотограф. Кога ще ги такова? Ко? Фотографка. От домати няма само. Има. Има зелени. Да, има. Ма той не е казал, Ми супер. Как че? Здравейте! Къде е бабо? Тя баба ти дай Това ще ги лепим в Ямбол. Що? Ден. Млади. Сега бе, Ще направят проблеми. няма да ти направят. Айде, аз Може ги вклепят в Ямбол. искам да направиш някаква голяма забава. Не е вярно. Младен. Много як. Чай да го снимам. Чай малко. Това? Член? Младен. Те такова... Ама и аз искам снимка с младен. Ама косата ми не е хубава, ще е мокра. Няма Какво приказваш? Ние сега ще правим много Бързам снимки. малко. 1000 снимки може да има. Баба, че тук младен. Да не се нагръня, ай. Чакай, мамо, чакай, бе. Какво правиш? Нищо. Вокче. Чакай, майко, айде, бой се. Айде, да променям дръпчето. Жес, оттатък където са двата букета, взимайте двата букета, украсата също я вземете. Къде е украст? Жес, не ме гледай, давай. Какво трябва да си? Не ти. Дай да украсим пътя. Този рано на някой. Моето. Колата. Крейзи. Ей! Много са дълги. Оле, те да смятат, Ги че... вържим с двете страни на колата, не ли? Да, много дела. На това на огледалата. Или ако ти като това Или пък просто тук. Може би е такава. Да. Бошки, махни се сега. Знаеш какво? Отворете вратата, бачи каза да го оставим там. Ако си готов, бачи. Ми да оставим зарядно. Така. Си като някой човек. Да работихме да работим, някакво не занимават.
И място да снима кака. Мамо, да не съм маскам кака аз не. Няма да мога да се домам. Давай да бъде да се оправим. Ти ще даваш нещо или няма да даваш? Айо. Еми, да. Айде, слагай тук. Аз задавам това от мене. Да държи да знам, върви много, дай да го слагай. Кърчето е пълно. Ако можеш, можеш. Много топло. Полена, мамо. Ти питаш ли ма с дълъг ръкав? Падала му твърдо дала. Обичам, мамо. Дай на мене, дай. Мога да съм с токчета, обаче знам кунфу карате. И сега ще ти дитката. Къде е табелата му? Табелата е... Като пристигнем... Тренда в TikTok. Мале, до година пак или... За кой? За как Анджелина, да. Мама да съм жива и здрава. Тогава. Аз тогава ще съм на колко? На 13 съм. Защото Да, тази година правя 13. И чакай, ще имаме още едно. Как кажа са? Ма тя е пълно. Тя са септември. Ма тя на колко е как Ма тя. кажеш? Вижте то. Тя иска да виши. Тя е висше образование. Отзаде. Септември месец се стягаме пак. Да. Тя Да. септември завършва. Те крака ще не спаднаха ли, ма? Спаднахме, спрях лекарствата О, Боже. Почвай ги пак, чело, почвай. и с нощи направя само дети рибачки. Само че не ти имаше да Като пристигнем или като се случи нещо много интересно, ще се върнем. Ако бях започнала постепенно, нямаше да се случи това нещо. А пък аз рязко го направих и ги накарах изведнъж. Ама откъде да знам? Ами тая, той човек каза, ще вземи мама ми. Тая. Ако иска да има Ой, мама, ес. трябва. Сега ще го настигне. Това ванко, нали, ма? Да. Много ме слуха, че това нещо. Че по-сълно. Бачи, даде газ, даде. С такива обувки. Обаче виж от дядя бабо как се. Вижте. Да има. Не са някакви такива бабини, виж ли? Те там на мен. Аз да се присъствам. А как е продължително? Заедно другите какво правят? Откъде да ми дам?
Голяма баба. От Лесово. Да. Големия блок. Хубаво си беше. Ама плочката е най-малко. Муквай. Може да си представя, че съм по-голяма от плочката. След 4 месеца ще видим и кой е по-голям. Колко? Да. 4 месеца. Виждаш, че се заженили. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Искам да броите. До 12 искам да броите. Тази нощ на бала се разбите. На здрав маз за всички вас. Въздекате за козите. Тази нощ на бала се разбите. Коя от вас е палата маска на козите? Да. Те са зад нас. Това е... Да. Оле. 5 коли. Какво 5 коли, ма? Я не сте видях с купе. Ама я не стига. Да. О, мама. Ето я майка ми. Една русичка, защото я знам, която Баща. няма това. Чумка век. На Яне Тя баща. кара. Да. Отзаде на чинката си е майка. Как е Силвито? Баба ми е чумка. Евала на материала, колко бавици. На 17, рано е за нови. Готови ли са рекатите? Че тая вечер май може и да клатите. Дори Да, бе, сега на нас стоя близначката на Танаска. Тос май не е чул, че не трябва да минава. Вико? Изляса. До 12 искам да броите. Тази нощ не се разбите. На здраве казвам аз за всички вас. Тя казва. Аз говоря, аз обсъдя как. Област Ямбол. Тук вече се оправи пътя. Тук ще започнат да свират. Малко по-навътре. Бати Ванко и Бати Абитирентът караш на зигзаг. Браво, така. Зигзаг.
Новий Пантен Бам Technology. 100% по-силна, вічно по-здрава коса. На мен не се преспа. Ти са много скучни. Ами дайте им пипетката, буквално. Това е си единствената. Развеселете малко положението, бе. Край сме, ете ще бягаме, ама точно ще тук. Познати! Само познати. Всеки втори. Охо, ма те подбинаха нашия. Ай, си ще замина, ако направите. Подминаха го, Приятели, шегуваш се. И с кой приятел ти си я? Питам те, на сърцето ти няма. Има. Майка, како си убия? Да. Абе, вечеринци си напреди. Аз ти желая. О, обаче започвам да се бавя. Да. Ще ти всеки ден с нея ми бъде. Айде! Значи не мога да повярвам, че само те коли не са вечеринци. Само те коли. Спомени да те гори. Абе, ти не мога да ги видиш. Една кола остана тук. Една. Сега. Да, бати, вам кога разпокойно. Не мога да ги видим, не можем. Бяха там. Бяха. Ето стана само напад. Фъркат. Абе, тази трябва няма да се махне някакво. Фъркат. Сега минаваме от един човек и човека чака да минат всичките коли. Да стигнахме до добре. Младенки мина, ма не ги остави. Той е огън. Мислиш ли ти ще ги остави? Мислиш ли? Тука, да, бо. Не прилича на село. Няма как да е минало тук. Това трябваше ли да се пречи? Трябваше да. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Това дали ще също трябва да са там, за да го правят. Шлепят стикерите. Точно ли слиза? Слиза. Остайте просто да се преборим, защото
Много яко. Ау. Знаеш ли си как си? Дъжко малко. Сега имате ли един балон, който се е спукал? Вземи един малък. Нани? Дайте ми другите коли да слагаме на баби, няма. Вече мога да псата. Младен. Ето тук абитурент. Много яко. Зелен балон ще ви трябва ли? Давай нарежда цига. Не само ти. Слагай ти, аз ще тървам. Ама аз съм с големи ногти, няма да мога. Няма да давайте. Добре да има тиксо. Да. Да, ама няма ножичка. Дайте ми другата вратата. Дай да ги дам. Ето. На кой да ги дам? Бошки за да дръж малко. Тука. А? Ачо, само таке райки. Аз не видих тиксо. Не да го направя. Аз съм голема, дайте. Наси, дай да зашатай. Дръж малко тиксо. Няма балона. О. Бате, дръжте малко балоните, аз си... Аз не мога, защото държа тиксо, телефон, други неща. Бате, разбираш ли какво отворя? Давай, приказвай си, разбирам те. Ой, така преди, обаче аз съм с големи ногти и седиш. Ама не мога, я фай. Аз мога. Е, така, продължайте още един да потъча. Да, ай. Не то. Ама някакъв по... Ето. Те да се снимат фотографии. Бате, Кир, Дам ли други? Има и Бате, Кир са дупка от единия балон. Бутвай до другия. О, фотографите. Готови сме. Колите тръгват. А защо там? Охо. Джобчиките идват на бати бал или и ти имат бал? И те имат бал. И това не е бал, нас това е изпращането. Оле, защо? Какво се случва? Трябва ли на това? Те просто обръщат. Те обръщат. Майка ти шантава, къде учош? Щом там съм пуснал мига, че стидиш там. Айде! За щастие. Да. 3 балона за щастие. Два златни и един бял. Да, това е. Това е много скучно. Някъде отзади.
Айде и другия. Абе, то май много щастие ще има. Най-много балони паднаха при бачи. 6 балона. Един остана. Бургас ли? На бачи му останаха 2 балона отзади. Дед вика баба, стигат му. Много яко. Браво. Значи затова е валяло. Ето е дъгата. Някой му да... По дъгата трябва да се записи желание. Добре. Измислете си желание. Да не възгласа. Представяш ли се сега да завали един дъжд и направо тези хора... Не бе, тези хора, дето са работили усърдно днеска, ще види ей. Те няма да им ще се прибират по-рано. Боже, чудят се, какво става тука? Нищо, брати, има вечеринци. Такъв балон се спука. О. Не знам. Това не е там училище. Не знам, това на центъра някъде. Нормално да няма да... И в училището точно. Ама защо ти завършват на 23, пък не завършим на 30? На 20... Ами така е, баба. Ма на 15 юни или на 15 юли? Юни. Ко? О, бебе, мафия. Знаеш кои нас е? Ауч. Няма да има място за 8 коли. Бе, аз ги броях 8 коли. Айде, бати се намери място. И да бяхме дошли по-рано. Его. Абитюрент. Не, тук паркираме колко.
И до етапова, Не знам да. примерно. Ама не ти каза е там да паркираш. Има ли място? Нека той ма аз те чуш, че там. Нека До нагоре. Да, също можеш да се паркираш. Там е за инвалиди. Да. Точно и пред тази ще му направим място. Тук, пред... Пред нея. Искаш ли да го облечеш? Не. После. Облечу, ако искаш Не, и бе, сега. сега не искам. Не ми се носи. Но ще Знаеш го точно плата, що в колата. Как само метна това горлище? Айде. Как Не, май да. Дали ще има нещо отворено? Не вярвам това да има. да вземеш? Ами да взема обувки, какво да правим? Тя няма да може да изкара с тя обувки. Няма ляко да не взема. Ходи си, после да го и другите. Ами имам 6%. Имам 2% и мисля, че няма да може да ми издържим. Как би Затова мога да снимам от на кака ми Алисия или на някой друг телефона и после ще ги изпрача. Айде.